Аз съм Хубен Хубенов, работя като главен и моден редактор на онлайн списанието 12 и отделно от това като стилист на свободна практика. В момента живея в България, ще видим до кога. Една от страстите ми е модата като цяло. Попаднах на подходящите хора в подходящ момент, които ми дадоха възможността да правя това, което искам. Много малък знам, че искам да се занимавам с мода, но ми отне много време, докато стигна също си да разбера за стайлинга въобще като част от бизнеса, част от индустрията и така нататък. Дълго съм отивал към стайлинга, нали, като работа, но съм минал по други стъпки, докато стигна да разбера, че това ми е интересно. Мога да кажа, че съм щастлив, че работя по страстта си. Преди да открия всъщност модата, някъде може би на 14 или на 15, имах един период, в който с един приятел правихме един сайт за такива за кодове, за мелодийки, за мобилните телефони. В интерес наистина беше много успешен сайт за това време и дори изкарахме пари, нали, някакви пишлемета буквално по 13 години. След което открих модата, записах дизайн, моделиране и конструиране на облеклото след 7 клас. Минах през ритейл историята, през няколко магазина, нали, в началото като консултант, след това управител и така нататък, до офиси, ритейл, байер. В крайна сметка реших, че и това не е за мене и се насочих към стайлинга. По някакъв начин, да, наистина съм минал всичките стъпки, нали, въпреки че съм ги минал в България и където, нали, нещата стоят по малко по-различен начин от реалния бизнес, специално в модата. Смятам, че нещата се получават все по-добре в България и те първо ще стават нормални. Работохолик съм наистина. Въпреки което е странно, че аз съм много мързелив по принцип и обичам да си почивам. В същия момент съм абсолютно другата крайност и обичам да си изцеждам от работа сам. Напоследък сутринта се изместя все по-рано, въпреки че обичам да ми започва минимум 10:30 и деня свършва отново сутринта, но в по-малките часове. За щастие имам късмета, така да го кажем, да чука на дърво. Мога понякога да се забавлявам и докато работя, в смисъл в модата или по сайта, или като стайлинг и така нататък, защото наистина харесвам работата си и понякога ми е много приятно и забавно да работя. И тогава обикновено случват най-хубавите неща, естествено. Пречки има със сигурност много в работата ми и в това, че тя е в България, от гледна точка на мащаба най-вече, защото каквото и да си говорим, ние сме малка държава, в която въобще модата и лайфстайла и тази култура се използва от много малък процент хора. Ами аз намирам всяко нещо, което истински ме удовлетворява като постижение. В този смисъл постижение може да бъде и една фотосесия, която се е случила, или 12 със сигурност е постижение. Дори самото му съществуване е постижение мое и на Слав, както и на хората, които работят с нас по него. Аз съм идеалист и в този смисъл живея в един свят, в който ми се иска да живея, а не толкова в реално на моменти. Страх ме от самотата. Със сигурност ме страх от самотата. Обичам да има хора около мен постоянно. Дори да е само един човек, нали, любимия човек, или приятели, или тълпи от хора, които не познавам, се чувствам окей, когато има хора около мен. Със сигурност близкото ми бъдеще ще е в България. Вече за по-нататък ще видим. Иначе, от гледна точка на работата, със сигурност си виждам бъдещето и за много години напред в тази индустрия, в която се опитвам да работя в момента. В смисъл мода, интернет, технология и така нататък.